рамките на два дни форума за културно наследство, управление и интерпретация събра над 150 човека в Френски институт в София, превръщайки се в платформа за вдъхновяващи презентации и вълнуващи дискусии. Събитието бе открито от директора на Френски институт в България Люк Леви, посланика на Федерална република Германия Ирене Мария Планк и заместник посланика на Великобритания Лиз Чапман. През първия ден в дискусията за управлението на културното наследство се включиха заместник министъра на културата, архитект Чавдар Георгиев и директора на Националния институт за недвижимо културно наследство, архитект Петър Петров, както и изтъкнати български и международни експерти, включително председателя на Съюза на архитектите, архитект Петър Диков и заместник председателя на Камарата на архитектите, архитект Мартин Христов. Втория ден започна с редица впечатляващи презентации с български и международни примери за успешна интерпретация на обектите на културно наследство чрез разказване на истории, включително чрез съвременните технологии. Денят продължи с креативна работилница, в която участниците представиха своя поглед за бъдещето на Бузлуджа.